Отново е събота и пак намерих няколко минутки да се вдъхновя от пиано този път. И малко преди да ползвам своята мултиспорт карта за катерене, искам да ви покажа една техника, която открих. Много интересна идея. Натискате просто най-популярния тон до. Ето, натискате го. И след това през един клавиш ми, сол. И след това пак до. Само че високо до. И се получава следното. Нали така? Идеята е обаче същата пръстовка с стъпка през един клавиш да направите. Ето така. И се получава по цялата клавиатура следното. Може да се звучи така. На мен специално ми напомня на Дебюси. Искам да ви покажа съвсем отблизо как изглежда това нещо. Ето така. Мисля, че резултатът е много добър и ви пожелавам хубав ден. Надявам се да е почивен за вас. Продължавайте да музицирате. Пианото също е един много добър инструмент. И виждате, че не е въобще трудно. Чао, до нови срещи!